Занимаваме се повече от 22 години в сферата на пожарната безопасност на българския пазар. През пролетта на 2013 спечелихме договор за изграждане на пожарогасителна система. Това е четвъртия завод на инвеститора в България и изискванията му бяха много високи. За щастие, в този момент с нас се свързаха от Société Générale Express Bank и ни предложиха кредит за оборотни средства по програмата Джереми. Условията бяха много добри и нямаше никакви такси. Банката направи всичко възможно да реагира бързо и адекватно. Кредити Джереми от Société Générale Express Bank са ориентирани към микро, малки и средни предприятия в България. Банката осигурява 2 пъти по-нисък лихвен процент спрямо стандартния и без такса управление по кредита. Финансирането, осигурено с подкрепата на Европейския инвестиционен фонд, може да бъде ползвано за инвестиционни цели или за оборотни средства с максимална сума до 2 милиона евро и със срок от 1 до 10 години. Избрахме Société Générale Express Bank, защото предложиха много изгодни условия. Ниски лихви, нямаше такси, реагираха изключително бързо, точно и адекватно в критичния за нас момент и се утвърдиха като надежден и коректен партньор.